Здравейте, както може би вече сте видели от заглавието, това ще е клип с нови придобивки. Това са всички нови придобивки и сега ще видим какви са те. Първото нещо е ето този боди крем на Балея, който мирише на кокос и е прекрасен, много увлажняващ, струваше 5 лева. Съставът му също е повече от прекрасен, в момента го виждате на картината. Следва един комплект от Avon, който е с спрей за тяло и лосьон за тяло. Мирише страхотно, той е с слива и ванилия. Следва маската на Himalaya Herbals, която е с папая и ябълка за нормална към суха кожа. Водеща освежаваща маска, съставът ти отново е повече от прекрасен. Сега го виждате на картината. Супер маска е и струваше около 4,15. Следва парфюма на Lady Ressence Naomi Campbell, който ми е подарък и не мога да ви кажа колко струва, само знам, че мирише прекрасно. Следващото нещо е отново един парфюм, а именно парфюмът на Кристина Агилера, който е 30 мл, струваше около 40 лева. Отново ми е подарък и е в червената опаковка. Следва ето този Eyebrow Set на Essence, който е чудесен, много хубаво подчертава веждите. Сега ще видите на картина склочовете му. Ето това са по-светлият от лявата страна и по-тъмният от дясната страна. Сега ще дойде и картината, за да видите какво представлява целият комплект. Комплектът съдържа 3 шаблона, една книжка за инструкции и самите сенки, плюс малка четчица и кутийка. Следващото нещо е червилото на Golden Rose от тяхната Velvet Matte серия. Velvet Matte липстик, много хубаво, само че ми идва малко изсушаващо. Сега ще видите цветът му. Ето това е неговият цвят, розово, с една точка кафяво, нюд цвят. Сега ще видите и склочът му. Ето това е склочът му, доста странен цвят, на мен лично ми харесва. Номерът му е 01 и струваше около 5,15, но не знам точно, защото ми е подарък. Следва един коректор на Avon, който е Calming Effects и съм доста доволна от него. Той е в цвят Fair Z24101 и е доста хубав, освен това ми пасва перфектно. Следва един глимър стик от Avon, който е в бял цвят, има перлен завършек, не е матов, сега ще го видите на склоч. Ето това е бял цвят, леко перлен, да, много е хубав, аз го слагам във водната линия на очите, за да просветли малко погледа. Следва една много любима моя спирала, Maybelline The Colossal Volume Express Mascara 100% Black. Четката е уникална, искам да си взема и The Rocket. Идваме към декорациите. Това е една свещ от Jumbo, която ми подари най-добрата ми приятелка. Страхотна е и направо не ми дава сърце да я запаля, сега ще я видите. Ето така е, тя има два пласта, единият от които е восък, долният е безцветен восък, който е под формата на желе. Това си го купих, за да украся стаята си с него. Това е глитър от Jumbo в червените тонове. И сега ще видите последната ми нова придобивка. А именно книгата на Джон Грин, Морин Джонсън и Лоран Миракъл, Сняг вали. Това беше клипът от мен, надявам се да ви е харесал и до скоро!